петък Националният дворец на културата беше ограден с метални заграждения. При строги мерки за сигурност се проведе съвместното заседание на колегиума на еврокомисарите и българското правителство. Така стартира същинската работа по европредседателството ни. Последва брифинг на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и Бойко Борисов за родни и чужди медии. Добър ден! Голямо удоволствие да бъда отново в София. Юнкер поздрави на български и не пропусна да отбележи топлите си чувства към страната ни. Аз обичам тази страна. Харесвам не само премиера, но и страната и някои кулинарни специалитети, като шопска салата, луканка и двете ми харесват. Свързаността с страните от Западните Балкани и тяхната европейска перспектива, което е приоритет на българското председателство, са изключително важни и за Европа, подчерта Юнкер. Той обяви, че европейският бюджет трябва да се ревизира, за да се реализират инфраструктурните проекти. От първостепенно значение е подобряването на свързаността с Западните Балкани и по отношение на Турция. Комисар Йотингер днес каза, че в това положение и бюджетът има своята роля и че ние не можем да се задоволим с 1% от брутния вътрешен продукт за европейския бюджет, а за 1,1 хикс. Ако ние сега не дадем перспектива, а най-безрисковата за Европейския съюз перспектива, това е да се изгради инфраструктурата на Балканите. Жепелини, магистрали, пристанища, пречиствателни станции, това са европейските коридори, номер 4, номер 8, 10, по които да има тази свързаност. Аз мисля, че не само не носи риск на Европейския съюз, а ще даде възможност за по-голяма конкурентоспособност, за повече инвестиции, за повече туризъм. По темата Турция и Юнкер и Борисов бяха единодушни, че отношенията между Анкара и Брюксел трябва да се подобрят. Турция има своите европейски амбиции и ние ще видим какъв ще бъде напредъкът, който Турция ще постигне през следващите месеци. Но до сега не можем да говорим за напредък, щом има журналисти в турските затвори. Спазването на споразумението за миграция е изключително важно за Европа. Все пак, нека не забравяме, че откакто Европейския съюз подписа споразумението с Турция, миграционният поток намаля в пъти. То много пъти. Ние държиме стриктно на спазването на закона за свободата на медиите и действително аз се надявам турското правителство да ревизира това свое отношение към тях, за да може много по-лесно да се опитаме да подобрим отношенията между най-големия съсед на Европейския съюз в тази част на Европа. България е готова за влизане в Шенген. Нееднократно обявяваната от Юнкер позиция се чуи на брифинга в София. А България ще убеди и Холандия, че пази най-добре европейската граница. Това ще стане при посещението на холандският премиер Марк Рюте през февруари у нас. И сега на 6-ти, мисля, февруари, за два дена идва премиера на Холандия Рюте. Ще говорим с него тук и ще го вода на границата да види как се охранява. И ако има по-добра шенгенска граница в Европа, аз самия ще кажа, не искам да отиваме в Шенген. Но ми обещал и с нощи потвърди, че 6 и 7 февруари, дано не е много сняг, ще го заведа на границата. Защото България в момента пази най-добре европейската граница. Мястото на България е в шенгенското пространство и аз изобщо не бих отстъпил от тази позиция, ако трябва дори този въпрос да се повдигне на Европейски съвет или където и да е другаде. България е готова и за чакалнята на еврозоната, обяви Юнкер. България постига значителен напредък в борбата с корупцията. Опростенческа теза е да се твърди, че корупция има само тук, обяви Юнкер в отговор на провокативен журналистически въпрос.